По време на първата ми работа, когато работих в армията, ми плащаха 23 000 долара на година. И тогава карах Honda Accord от 2006 година производство. Миналата година изкарах 325 000 долара и все още карам Honda Accord 2006 година. Когато ти расте дохода, поддържай си разходите същите. Изплати си лошия дълг, което какво означава? Дълг с висока лихва. И инвестирай колкото се може повече. Толкова е просто, но никой не иска години наред да харчи по-малко отколкото вади. Всеки иска да харчи повече отколкото вади.